Кой реферът се уверява в момента, че всичко е точно. Ето го и началото на матча. През първото полувреме домакините от Хебър ще атакуват наляво на вашите екрани. А сега кога пък да се видят всички тези неща в една контролна среща? В крайна сметка Андонов пробва да стреща безспорно най-добрият тим в България. Сега хубава атака на Хебър, подаване по земя. Продължава атаката, изстрел и тук страхотна намеса на Димитров. Това бе първата по-сериозна възможност в този матч. Идва в 11-та минута, но вратаря на Царско село показа добра класа, след като този нелош изстрел ниско долу в левия му ъгъл. Той успя да се разтегне и да го спаси, така че е в краката на играчите на Хебър. Краев с подаване към Пехливанов. Той добре овладя и веднага центрира, но топката отиде директно в ръцете на взета лесно от футболиста на Царско село. Сега хубаво подаване на Раян Даскалов към Сергей Георгиев. Бе извършено нарушение срещу него, той обаче запази равновесие, центрира и тук е първата изключително добра възможност за Царско село да открие резултата, но просто Георги Минчев не успя да реагира добре. Иначе подаването на Сергей Георгиев бе много, много добро. Добра бързина има той с топка. Успя да демонстрира. Малко си затвори ъгъла, но в зелено. Не, Пехливанов прескочи точно така. Янко Ангелов ще центрира. Подобно на това, което имах предвид подаване към високия Станислав Иванов. Само че не към дуспата, в другия край на наказателното поле. Но не успя да играе достатъчно добре Станислав Иванов. Да овладее, да опита да напредне, но сгреши при подаването. И това може да доведе до сериозна опасност за неговия тим. Андонов с подаване към Пехливанов. Той пада в наказателното поле. Дуспа обаче няма. Сега обаче страхотна възможност за гол в самия край на първата част. Адриан Краев стреля, но от гърба на Диас топката напусна очертанията на терена. Това беше със сигурност много, много сериозна възможност за Хебър. И домакините могат да съжаляват, че не успяха да открият резултата в този момент. Сега хубав шут и на Божуркин и добра намеса на вратаря. Сега отново Коста, който получи добро подаване от Минев, решава да действа сам и да стреля. Топката мина много близо. Игра футболисти, ще видим дали по някакъв начин ще се промени поведението на Хебър в атака. Чеворски е далеч по типичен тип централен нападател, докато Георги Андонов обича да играе от втора позиция. Цветелин Симов разигра с Везелов. Тук, по-моему, имаше фал. Да видим дали това няма да е 1-0 за тима на Царско село. Подаване към Сергей Георгиев. Той стреля, но страхотна намеса на Любенов. Със сигурност тази атака можеше да бъде изиграна и по далеч по-добър начин от страна на играчите на Царско село, но те не успяха да го направят. Иначе със сигурност не само през второто полувреме, бих казал, че за целият двубой до момента това беше най-добрата възможност за тима на Царско село. Просто лошо решение в последния момент. Можеше да се търси и да е единствения, който ще влезе в игра. Стойчо Папазов също е футболист, който ще се появи на терена. Там има сериозни проблеми в момента за играч в червено. Да видим